Pick up the pace. Здравейте всички от VBoxerama, аз съм Верам 961 и днес говоря доста тъпо. И днес ще ви покажа един мап, който направих е така набързо, нямах си друга работа. Това е Хаос Survival, дали съм го написал правилно? Даже май името на мапа не е написано правилно. Fail, голяма работа, но голяма работа все едно. Та тук този мап ви спавам в една къща, обградена цялата с бедрок. Колко искате се уверете сами, тук виждате, даже има бедрок. Има вода, дърт има, чест с вътре неща, тук също има честове. Трябва, разбира се, ви трябва да разберете как да ги вземете, нали, трябва да щупите отгоре нещата, така нататък. И като цяло с тези неща, значи трябва да започне оцелявате, идеята да оцелете възможно е много. Има начин, чрез който да оцелете безкрайно, т.е. абе, просто може да си оцелявате колкото искате тук. И това е като цяло идеята, то няма голяма идея, мапа някакви такива. Тук съм ви сложил едно малко прозорче, да може да ви дразна да гледате NPC Villager-ите, така. Осветено е къщичката, има glowstone на тавана, на пода има. И като цяло това няма какво друго да кажа, ще сложа линк в описанието на клипа към блога ми, там оттам ще може да си го изтеглите, ще получите малко повече информация за мапа. И вероятно е. И това е като цяло. Изтегляте си мапа, ако ви харесва, снимайте клипче на него, ако ви харесва. И ако ви харесва, само не знам дали става за мултиплеер, това е гандо, защото някъде друга ще ви спауне, но ето ги координатите, ако ще играте на мултиплеер. Това са координатите, така че с приятели, ако си играете, идвате на тия координати, Creative Mode, чупите вътре бедрока, влизате вътре и сте готови. Или просто един отива, други телепортира, другия при него, елементарно. И това е като цяло всичко от мен. И довиждане, дано да ви е харесало клипчето. Тоест, дочуване, нали вие, за какво говорим, просто ще има линк в описанието към блога ми, в който ще има линк за тегляне. И това е като цяло, ай чао.